Добър вечер, скъпи гости! Добре дошли на нашето скромно тържество. Празненство, посветено на китайската нова година. Сега ще дам думата на главен асистент Искър Мандова, директор на Институт Конфуций в Великотърновският университет. Заповядайте. Приветствам с настъпилата година на змията от името на Великотърновския университет и Институт Конфуций. Да ви пожелая много здраве и щастие, ако позволите едно изречение на китайски да ви отправя. Син чуан куай лъ. Чу ни мън шън ти тиен кан. Заповядайте да видите добре и внимателно, защото наистина това е един прекрасен подарък. Благодаря ти. Между другото, няколко думи ще кажеш ли за Българо-китайската търговско-промишлена палата? Какво може да даде тя на хората? Българо-китайската търговско-промишлена палата е организация, която подпомага българския бизнес, както за износа на български стоки за Китай, така и при конкретни неща, които трябва да се внасят от Китай към България. Основното в насока, в която работим, е България да стане мост между Европа и Китай. До 136 номер със следващото пожелание. Ето нещо прекрасно. Заповядайте. Ето това е за късмет. И това пожелание. За здраве, чудесно. Знаете много добре, казах ви вече и вие научихте, взимате едно червено парче картия, написвате от едната страна на китайски честита нова година, от другата страна написвате своето име на китайски и ще се чувствате наистина като един истински китаец у дома си.